атопичния дерматит, доктор Маргарита Къчева ще ни разкаже за първата порода си в България. Ефективна терапия за лечение на заболяването, достъпна вече и за родните пациенти. Вижте. Доктор Къчева, кажете ни какво представлява атопичния дерматит? Атопичният дерматит е едно много интересно и енигматично заболяване. И до около десетина години назад, ако се е смятало само за кожно заболяване, в съвременния свят се смята за системно такова. Тоест, то освен кожата, може да засегне и други органи и системи, като развитие на заболяване от дихателната система, като бронхиална астма, алергичен ринит, от гастроинтестиналния тракт, като еозинофилен езофагит. Въобще това развитие се нарича атопичен марш и се случва при около 15% от пациентите с атопичен дерматит. Но ако трябва да кажем с какво е характерно от дерматологична гледна точка, това са зачервената и изключително суха и сърбяща кожа. Специфични зони от кожата са засегнати през определените възрасти, но сърбежа е един от водещите симптоми. Какви са другите симптоми? Много суха, изключително суха кожа. Това е нещо, което води до загуба, много лесна загуба на вода от кожата, както и много лесно преминаване отвън навътре на микрочастици, алергени, иританти, които много лесно достигат имунната система на кожата и я активират. Как един родител може да познае, че детето му има атопичен дерматит? Много родители на една суха зона слагат диагноза атопичен дерматит. Те идват в кабинета и казват: докторе, ние сме с атопичен дерматит. Разбира се, атопичен дерматит е изключително често срещано заболяване в съвременния свят, като тенденцията е това да се участи, за съжаление. Но истината е, че има определени критерии за поставяне на тази диагноза. Това, което със сигурност искам нашите зрители да запомнят, е, че независимо дали ще я наречем по-чувствителна, суха кожа, някакъв вид екзема, има начин ние да преодолеем тази симптоматика. Това е с правилната грижа от ранна бебешка възраст. От ден 0 от раждането, ако имаме адекватна рутина, дори и двамата родители да имат предиспозиция, такава генетична предиспозиция към атопичен дерматит, ние имаме шанс да предотвратиме развитието на това заболяване при нашето дете. Затова адекватната емолиентна грижа е изключително важно значение за израстването на развит или за предотвратяването на развитие на атопичен дерматит. А какви са фазите на атопичния дерматит? През какви фази преминава това заболяване? Това заболяване се характеризира с тези зачервени, залющени обриви. Обикновено в кърмаческа възраст е засегнато лицето, в по-късна възраст гъвките, при възрастните са засегнати главно дланите, стъпалата. Както казах, освен еволюция на кожните обриви, може да има развитие и на заболявания от други органи и системи. Но идеята ни е да не позволяваме развитието на това нещо, да профилактираме още от ранна бебешка възраст прогресията на това системно възпалително заболяване. А какво предизвиква атопичния дерматит? Това е много добър въпрос, на който единичен отговор нямаме. Факторите са много за развитие на атопичен дерматит, като, разбира се, са доказани генетични фактори. От гледна точка на това, че ако двамата родители имат атопичен дерматит, има 70% шанс детето ни да развие такъв. Доказана е също мутация в един от белтъците, участващи в изграждането на кожната бариера. Той се нарича филагрин. И тази филагринова мутация води до незряла, неразвита кожна бариера, която лежи в основата на патофизиологията, на начина, по който се появяват обривите при атопичен дерматит. А може ли от здрави родители детето да е с атопичен дерматит? Може, разбира се, и много хипотези има за зачестяването на заболяването. Обвинява се индустриалния свят, по-стерилната среда, в която живеем. Защо? Няма
така, как да кажа, не е доказано 100% причинно-следствена връзка, за да кажем, ето това е причината, изолирайте и вашето дете няма да развие. Това, както казах, се нарича хипотеза. Има много изследвания, които се правят в тая посока. Все още науката излиза с няколко така хипотетични фактора. Може ли да кажем, че повече децата, живеещи в града, имат атопичен дерматит, отколкото децата, живеещи да в селата и в провинцията? Категорично може да го твърдим това нещо и това лежи в една от основните хипотези за зачестяването на заболяването и то е по-често се наблюдава в деца, живеещи в индустриални и големи градове. Казахте, зачестява заболяването. Тоест, върви в прогресия последните върви години. Върви в прогресия в последните години. Ако трябва да споменем някаква статистика, тенденцията е, че всяко второ дете до 2050 година ще се ражда с такава склонност. Каква е терапията при атопичния дерматит и каква е профилактиката? Това е въпрос, който е изключително важен, защото много родители слагат равенство на обривите и така известната алергия към белтъка на кравето мляко. Те казват, ние сме, съответно, ние не даваме или мляко на нашето дете, защото има обриви. Това съвсем не е така. И да, съществува такава алергия, но тя е много по-рядка, отколкото се твърди. Каква е тази нова терапия, която в момента почвате да развивате и да прилагате? Тя си е развита доста преди да навлезе в България, но сме изключително щастливи, че може да предложим на пациентите си с среден и тежък атопичен дерматит алтернативна нова терапия. Това са пациенти, при които масово нямахме други оръжия да се справим. Системни кортикостероиди, имуносупресивни агенти. В момента от пролета, всъщност нашата здравноосигурителна каса поема ново лечение и това е лечение с малки молекули. Те се наричат JAK инхибитори. И всъщност какво правят те? Те намалят един ензим JAK в този процес на хронично възпаление това води до понижение на сърбежа и облегчение на обривите при атопичен дерматит, пак казвам, при средни и тежки форми на атопичен дерматит. Може да кажем, че вървиме в една добра практика, лека по лека да почне да се лекува този атопичен дерматит. Ще може ли изцяло да се излекува чрез тази терапия? Все още този въпрос стои отворен. Все повече изследвания се правят както в посока атопичен дерматит, така и в посока псориазис, което също е едно хронично възпалително заболяване. Как да се разреди и после това лечение и евентуално спре. Надявам се един ден да може да кажем, че сме способни на това нещо. На този етап все още не е доказано. Важното е, че крачката е направена в тази посока и нашата държава предлага именно този вид лечение. Да, много сме, пак казвам, удовлетворени, че може да предложим и най-новата терапия за това заболяване. Кажете ни, този атопичен дерматит обостря ли се с смяната на сезоните? Да, със сигурност зимата и есенно-зимния сезон не са приятели на атопичния дерматит и това се обяснява с сухотата, студения въздух, вятъра, понижената влажност, която дърпа вода от кожата, която допълнително изсушава хората с нарушена кожна бариера. Рискови фактори, може би не е правилна рутинна грижа при бебетата, като е важно да споменем, че емолиентната грижа още от ден 0 от раждането. Но какво представляват емолентите? Те имат водна и липидна фаза. Масово родителите използват само олио или по едно време свинска маса. Това са неща, които съдържат само липидна фаза и всъщност нямат способността да хидратират кожата в дълбочина. Със сигурност трябва да спазват една много щадяща и ежедневна хидратираща грижа за децата, като да къпането на бебето да става по-рядко,
да е с по-кратко, да е с продукт, който не обезмаслява кожата, напротив, насища с мазнини. И ежедневно нанасене на емолиенти продукти. Разбира се, те са съобразени с сезона, през който се нанасят, но по-тежките формули като балсамите са за зимния сезон. А утре ще говорим за последните тенденции, най-новите специалности в образованието в чужбина. Ще ви покажем и новия герой в рубриката на Деси Жаблянова. Предизвиквам те, Мила Роберт. Бъдете с нас след новините в 15.